Многогодишният робски живот и редица събития от Пиринския край са се отразили върху характера на пиренеца. Известно безпокойство, съчетано с голяма бдителност и твърда воля. Пиренеца и неговата другарка обичат труда и милеят за земята си. Въпреки общото в стила, танците в тази област не са навсякъде еднакви. От една страна поради вътрешните особености – поминък, нрави, обичаи, население, а от друга поради влиянието на други етнографски области. Много преселници от Македония намират подслон в Пиринския край и са му дали пъстра етнографска физиономия. Ще видите хорото Гинка от Петричко в изпълнение на куп по народни танци Витоша.